Μην το ξεχνάμε, άσπρο είναι το ξεχνάμε. Πρέ, τόσο είμαι από πόσο ρόκο πρεστάνει του γάλλος, δε στο... Τα φύσκες, να κάπου κάτι τις υπερτσίνεις. Да, аз съм готов. Аз съм готов. Брати и сестри, радвам се да видя близки хора, с които бих желал да споделя някои мои виждания и опит от последните години във връзка с човешката себереализация. Само понеже изникна въпроса за едно малко по-широко представяне. Искам да ви, загатна няколко направления, в които се опитвам да работя. Макар че съм инженер и дълги години съм работил в Центъра за транспортна кибернетика и комплексни транспортни проблеми, т.е. изследване на сложени системи. 68 година започнах като инженер, когато България мастити работници в науката казаха, няма кибернетики, няма компютри и така нататък и не работихме все пак супер техника на света. И виждате, в момента даже това Министерство на транспорта стана и основата на информационните технологии в България. Това вече не е само транспорта, а е на информационните. Т.е. създадените кадри продължиха да работят тази област. По-сложна система от човека, аз не съм виждал, говорим от човешко познание. И отгоре там нещата са ясни. Така че последните 2-3 години опитах да работя с така наречените малко нетрадиционни подходи на изследване на човека. Биолокация, радиестезия, биоенергоинформационен обмен. Само ще маркирам няколко разлики между тях, докато биолокацията, знаете, са по-елементарни човешки възможности. Даже ако щете, взимате едно кисело мляко и виждате, ако със своя органолептичен начин може да определите става или не става заявка. Докато радиестезията, тук може би има хора във Варна, които бяха основата на радиестезичното дружество в България. Посредством Стефан Бъчваров, възпитаник на Сорбоната, който още 40-те години на миналия век, завършвайки във Франция, с професор Тюрен, може би знаете за неговите 12 труда, които са преведени също на България, работиха много във Варна, аз даже понеже съм роден във Варна, но на практика само първите 4 години съм живял тук. Независимо от това имах контакти с варненската общност и мога да кажа, че съм и негов ученик, лично го познавах като радиестезист, уникална личност. На практика по този начин... Стоян. Може би го познавате. Варна, който е името на... Да, те заедно с Калудов и редица други изнесени личности. Бай Георги. Бай Георги вече да не говорим, той дойде в София и там продължихме и с него. Ама той и Стоян Бачваров в София се замина. Да, ясно, вече това бяха последните години и дъщеря му фактически успя да издаде някои от неговите трудове, които са на български, подчертавам. Сега, там има и няколко интересни момента за въобще за човешките възможности. На практика, преди естезията вече може би знаете, във връзка с най-различни линейни измерителни системи, ние можем да работим с числа, т.е. с божествен език. И правейки съответните диагностики, ние можем да направим една работа вече извън времето и пространството. Да кажем, замерваме някакъв обект, биологически, включително човека, правим някакво биологично активно въздействие и съответно след това пак го замерваме. И виждаме в резултат, цифровите склонности. Аз ще ти говорих да създам и един тестове, които разглеждат вече човека. Само единствено с команда неща се занимавам. Не търся нито бомби, нито подводници, поради което бяха забранени всичките тези физични изследвания. Някой показа, да, Живко подказа, списанието ради стези, виждаше във вас. Уникално списание.
30-40 години. Но въпросът беше в друго, че там тези тестове, аз може би ще ви пусна последният, аз ги съкрещавам, тест 328 е той, т.е. 328 такива тестове по 21 параметър всеки. Този, например, си казва сила, здраве, живот по учителя. Знаете ги тези понятия, но те са основата на едно бъдещо развитие на човека. И може би ще ви бъде странно, че там има такива параметри, освен това. Тоест, всеки параметър има числена стойност за моментното състояние на човека. Тоест, се премерват тези стойности, след това идват интуиция, въображение, внимание, работа с стихиите, това са божествени неща, които са ни дадени. Въздух, вода, земя, огън, етер. И след това вече индивидуална работа с своя, например, индивидуален живот, енергии, информации, дълголетие, многолетие, странно за някои неща, но някои професори, Болотов има 3 тома, знаете, как да доживеем 200 години и формула на безсмъртието. Това всеки, който иска, може да ги види, да ги прочете, на български ги има, няма да влизам подробности. Има графа хилядолетие. Няма да споменавам Библията, няма да споменавам някои други съвременни учени, като Лецли, американски професор, доктор, който има 500 страници тухла книга, наречена, на български преведена, казва се «Стоп на старението». Беше в България, изнесе също лекции. Само искам да отворя една скобка, че докато при него и въобще съвременната наука има една тенденция за създаване на технократски подход на решаване на проблеми. Износът и съставата, медицината има безпогрешна история. Една железна става ще дава за 1000-2000 лева и си мисли, че ще си решим проблем. Хилядолетия ние сме го решавали по друг начин. Чрез регенерация на тъкани, органи, клетки, системи. Сега няма да се спирам на мои публикации, които обикновено излизат така в немного цензурираните вестничета, като Квантов преход, Психо имаше преди 11-ти брой на миналата година за вертикалната еволюция. И си всички говорим за хоризонталната еволюция, на ниво личност, семейство, род, народ и така нататък. Оказва се, че и квантовата физика вече говори, че ние, работейки в нулевото поле, само единствено, нашия дуален свят, който знаете, че има плюс и минус. За да пусне стартера на колата, трябва да са включени акумулатора. Духовната област, знаете, добро и зло. Но това са все някакви конкретни реализации на човека. На практика обаче, ако ние успеем да балансираме тези дуални параметри на човека, т.е. грубо казано, ако сме в нулевото поле, имаме неограничените възможности да скочим по вертикалата. Именно това е смисъла на съвременната наука и този много интересен период, който ние живееме, който представете ли си, 10-те най-големи научни организации в света, въпреки своите противоречия в наука, политически, религиозни и всякакви други проблеми, се бяха събрали и искат да си изяснат защо законите на планетата, Земя, физическите, не работят. Минавайки през черната дупка, ние сме получили съвсем други възможности, съвсем други енергии. Само една скобка ще отворя във връзка с майката Земя. Така наречената константа на дейността на планетата Земя, константа на Шуман, преди 10 години беше 7,8. Стана 10, 12, 20, 30, някои твърдат до 40. Какво означава това? Пъти повече енергия в нашия окръжаващ свят. Всичко това, което каза нашия
лектор преди малко, той спомена, че всичко това отива в целия наш обкръжаващ свят. Растения, животни, хора. Щом имаме повече енергия, имаме по-големи възможности. И тези възможности се включват, както и много така творци в тази област говорят, че ние вече съвсем реално можем да материализираме своите мисли. Представете ли си какъв хаос би настанал, ако хората са безотговорни и нямат контрол върху мисленето си? И от тук пак искам да отворя една скобка във връзка с едно друго мое изследване на автоматизираните системи, които работят в човека. Те са много. За съжаление, някой медик има ли тук? Да. Имаш едни. А, ти? Аз съм лекар. Да. На практика, може би знаеш, че има една книжка от 200-300 страници, която характеризира биологичните константи на човешкото тяло. Всичките там, ПХ, всичките най-различни желези с вътрешна секреция, имат някакви параметри, някакви възможности за изменение, при което ние си водим нашето какво кротко животче на автопилот. Знаете какво е автопилот? Всеки, който се е возил на самолета, знае, че има, когато не се променят условията, се включва автопилота и всичко се управлява автоматично. Да, изниква въпрос. Какво ще стане, ако имаме катастрофално изменение на околната среда, на природната среда? Той автопилот не може да вземе верното решение. И най-новите изследвания на мозъка твърдят, че ние, грубо казвам, имаме няколко квантови компютри, които контролират нашата дейност. Защо са квантови? Защото са много финни параметрите, които те измерват и общо взето не могат да ги хванат всичките такива изменения до сега. Науката нямаше такива датчици. Но в общи линии почваме и там да работим, при което ние успяваме да характеризираме две качествено различни дейности. Едната е на базата на натрупания родов опит през хилядолетията. Преди малко нашия колега говореше колко хиляди години, какво, как, що. Всичко това се пази в така наречените информационни масиви. Древните мислители са ги кръстили как? Акашеви записи. Академик Вернадски ги е кръстил ноосфера. Там се запазва цялата информация за живота на планетата Земя. Тоест, минало, настояще, бъдеще. Какво се характеризира този тип права и обратна връзка на човека с тази информационна система главе? Тя е нечовешка. Докато нашите човешки познания са на базата на проба-грешка. Правиш нещо, виждаш добре, продължаваш. Виждаш грешка, шамарчето, почваш от начало. Да. Значи на базата на този натрупан опит се създава така наречените най-различни биологични константи и там нашия биокомпютър директно получава решението. Детенцето пипа огъня и веднага реагира на свеща, например, нали? Тоест, ние нямаме задълбочена права и обратна връзка. В кибернетиката се въвежда едно ново понятие. Real time. Реален процес на изследване на околната среда. При което нашия квантов биокомпютър взима своите датчици и изследва околната среда. В момента какво правим? Ние разговаряме. Аз произнасям някакъв звук. Този звук се разпространява в околното пространство. Този звук трябва от вас да се възприеме. Но там може да има някакви шумове. Някой си пуснал музиката, трети вика, крещи и така нататък. Вие трябва да приемете истинска информация. Да я обработите. Да решите за вас тя жизнено важна ли или не. Да вземете верно решение и след това да действате. Нали?
с всичките му последствия. Затова трябва време. И докато в първия случай при работата, грубо казвам, аз дадах пример за автопилота, решението се взима мигновено, с едина скорост. За другото си иска вече работа с другия ритъм. Тета, делта и така нататък. Няма да влизам подробности, няма да ви пиша формули, като старши научни сътрудници на тия въпроси. Но няма да ги разберем. Идеята, да, не е целта това. Целта е нещичко да достигне от вашето съзнание. Че на практика вече отговора е по-бавен. И когато сме ние мързеливи, разчитаме на автомата. На автоматизираната система, която веднага ще даде отговора. Няма нужда да мислиш, както казва Шопа. Най-мразим да мислим. Да обработваш информация, защото това в известен смисъл и в медицината съществува като понятие информационна болест. Тоест, за много кратко време нашия квантов компютър трябва да обработи огромни обеми жизнено важни информация. Да вземе решението и да действа. И обикновено тия огромни обеми информация водят до това, че нашата машинка зацикля, както каза колегата, не може да го обработим. И съответно се получава, че цялата наша енергия отива на празно. Ние нямаме реална възможност да определим какво става навън. Докато при тези другите системи, както ви казах, има мързеливо да вземем решение и да чакаме какво. Имаме някакви данни, обработени верно, но те са стари данни. Времето какво е било преди? Не е в реален мащаб на времето. И оттам тези верни сборове от стари данни ви дават грешно решение. Не е в реален мащаб на времето. Времето е минало. Поради тази причина се получават и многото фалове. И виждате на практика човекът би трябвало, както се спомена тук, цифрата 120 години, да живее нормално, здрав, прав. Сега на практика виждате, едноличният търговец, лекар ви дава една шепа лекарства, за да може да си купите здраве. Да си купите здраве. Не го обсъждаме този въпрос, защото на практика нещата са доста сложни. Ние трябва да осмислиме духовните причини на това болестно състояние. Вторият. Трябва да познаеме болката като един добър сигнал. Има някакъв проблем. Какво става на някаква техническа машинка, когато има някакъв проблем? Светва червената лампичка. Нали? И ние знаем, че няма захранване, няма не знам си какво, не работи нещо. Какво правим и ние с човека, когато имаме болка? И имаме някакъв наркотик, който спира болката. Компютърна гледна точка, какво означава да щупиме червената лампичка и да си мислиме, че проблемът е решен. А той не е решен. Той все повече и повече се задълбочава. И оттам тръгват една лавина от последствия. Това са така някои глобални проблеми, които искам да ви спомена. Сега малко повече бях задълбал и в областта на историята. Даже тук имаше майчено писание, да го видя. Още на представянето, така ли? Част от представянето е това, да. Но и който иска, може да се замисли на тези неща. Защото има тема, от която... Да, в темата почваме да навлизаме. Във връзка с историята на българския народ, там е родова памет, там са много уникални неща. Ще ви пусна, погледнете го. Първата руска светица на християнската църква е българката Олга Киевска. Защо, как? Ще видите, написано. Правят се много такива изследвания, където искаме да видим истинската българска история, която общо взето не е добре показана. Сега, между другото, навлизаме в вълновите явления на човека. На практика. Понятието музика, знаете какво е. Вълната. Може 20 някой въщо ми да. Да, заповядайте. Впрочем, чакайте, ще ви дам тук, че той е персонално нададен човек. Да. Но иска, може да видите, че там срещу всеки от тия параметри има някаква стойност. Тези стойности се сумират, получава се средната стойност.
И даденият човек, да кажем, в работата с стихията въздух, дишане, има добре. Добре. Резултатът е по-голям от средната стойност. Но във връзка с водата, например, не пие достатъчно. Вода, например. Това ще влеземе в детайли. Но това е нормалното състояние. И оттам се получава, че той, това за него е една програма за действие. Една програма за себереализация, да знае къде трябва да работи и съответно да получи хармонията. Т.е. всичките стойности да имат равни неща и той заедно да върви нагоре. А не някой да дърпат нагоре, други надолу, ефекта. Много, нямаме вертикалната еволюция. Така. Значи, наука. Малко ще поговорим още за науката. Образование. Искам да ви покажа една книжка, тя е тук, но няма да влизаме в подробности за затъпяващата система на образование. Академик Атанасов влезе в Народното събрание и каза доста неща на съответните министри, управляващи, но резултатите знаете какви са. И най-накрая вече влизаме за темата на търсачите на себе си, с тези прави и обратни връзки с околната среда. Какво е права връзка, например? Един певец или един оратор, кой изнася някакъв звук, например. Може и да залепи шамар на някой друг, нали? Това е вече друга история. Не влизаме в тези конфликтни ситуации, но това е взаимодействие. При което това вълново взаимодействие може да се контролира, може да се осмисли. На практика, звуковите вълни, които нормалният човек възприема, са от 20 до 20 000 херца. Е да, ама най-обикновеното котренце отвънка хваща по-високи частоти. Тоест, нашата представа за супермен на света не е съвсем реална. Да не говорим вече за редица други такива вълнови взаимодействия с така наречените квантови биокомпютри, които правят диагностики. Много от тези неща вече се хващат. Няма да влизам в подробности. Някои от тези неща, които се използват от върховите технологии, вече са и с хуманни цели. Има две конструкции, едната от космонически характер, другите от военните зети, които ти би дават и аурата, дават и ми болести и така нататък. В това отношение пак искам да включа една малка скобка. Значи, в нашия организъм, поне науката, понеже говорим за първото ниво наука, са констатирани към 12 800 най-различни вируси, бактерии, черви, ама те са плоски, кръви, много, много други неща. И всички те живеят в нашето тяло. Хранят се с нашата материя, която ние се хранят. С нашата енергия, с нашите емоции. И може би странно ще ви прозвучи, това богатство на българския език, аз често пъти го използвам, вълчи лад. Срещали ли сте го това понятие? Защо? Да. Там се говоря. Ето ще не съм говорила. Но въпросът е в това. Дали е само моето това желание? Значи, понеже ще влеземе така малко по-далечко, може би, добре. Ето една от системите, която работи, с ключовата дума глад, това е какво? Храносмилателната система. Yeah. И знаете, че тя периодически трябва по някакъв начин да решава енергийните въпроси на автономната, ще я подчертая както в една от моите публикации, само информираща се, само регулираща се, само контролираща се и само регенерираща се система, наречена човек. Със всичките му последствия. Е да, обаче, ние толкова много се раздаваме нагоре-надолу, че даже енергията ни не стига за нашите стволови клетки да си решат проблемите и поне да живеем 120 години. Познавате ли бял брат, който сега в момента има 120 години? Защо? Това ни е дадено. Като имам и свободна воля. Какво означава свободната воля? Да правиш нещо или да не го правиш и съответно да имаш нещо повече или да нямаш.
Има племена, които на планетата Земя тук и сега живеят 150 години, средна възраст. Какво означава това? Че ако някой умре млад на 100 години, другия ще умре на колко? 200. Ако прочетете списъка на българските ханове, първият се казва Витохол. Какво пише там, знаете ли? Властвал 320 години. Виждате ли за какво става въпрос? Властва. Не живял. Да. Значи той е и по-млад. Да не говорим, има много публикации, които се говори, да кажем, за един китайски. Бил как? Живееш 274 години. На 70 години той започва да обучава имперската армия на бойни изкуства. 22 жени, 108 деца. На тези 274 години. Това са примери в историята, запазени в архивите на съответно уважаващите си свои държави. Какво прави българското правителство? Праща на японски император поздравителна телеграма по отношение на създаването на българската държава на 861 година. На което японския... 681. Японския император отговаря по нашите архиви, по японските глупави архиви. Вие сте на 2320 години. Може би не знаете, че това понятие айкидо е създадено по линията на учителя Дън. Да. Пращайки своя ученик Бампоров там. Уния години бойни изкуства. Който е най-големият главорез, той е на върха. Той е най-добрият в черната ложа. Как ги делиме на ложите? Когато имаш бяла ложа, духовност, там ученика върви заедно с учителя. И даже учителя е горд, ако ученика го надмине. При черните ложи целта е една. По-добрия да унищожи другия и толкова. Партидото, например, може би ви е направило впечатление на един странен факт последните десетина години. Представителя за Европа, който е в Италия, всяка година идва горе на Рила, дава по една-две книжки за техните постижения в това отношение и на практика уважават българите. Когато отидете в Япония, стават на крака. На практика много интересни изследвания имат те. Знаете ли стихията вода за какво действа? За мъдростта. Ставате ли си за какво са стигнали те? Читаме паметта. Ти там, работейки с стихията вода, можеш да получиш огромни масиви информация, които са ти полезни за тебе. И те са на клетъчно ниво. Защо? Топейки се в течността, ти получаваш между 500 и 800 милилитра от тази окръжаваща си течност по линията на парциалното налягане. Съответно, имаш възможност все едно пиеш водата. И ако тази вода пък особено е чиста, ако е с биологично активни вещества и така нататък, нали разбирате какво става? Ако е енергизирана по някакъв начин, как може да бъде енергизирана? Слънцето веднъж, но не говорим за пиене. Аз съм си направил елементарно басенче, дъното е неръждавейка с туман, с клечките от двора може да запалиш огън, да стоплиш водата. Какво означава това по законите на термодинамиката? Ти получаваш чиста енергия от огъня, а не от там някакво съвсем друго парно и така нататък, с химията вътре да не се разжастват тръбите и така нататък и така нататък. Пак ще се върнем към стихията вода по отношение на самореализацията. Ние трябва да взимаме конкретното количество вода, но понятието вода е съвсем неправилно тълкувано от нашата наука. Пак даже и писанията, които пишат.
Ще четете нещичко по отношение на това, че детето се ражда 90% повече процента вода, възрастни умира при 70% вода и така нататък. Верно ли е това? Някой да има против? Какво е понятието вода? Химик има ли? H2O. H2O. Водороден атом, два и един кислород. Какво има в човешкото тяло? Флуиди, най-различни, десетки видове. Ние сме много сложни, хидравлични, херметизирани системи. Хайде, топа, какви думички измисля. Ама знаете, сега направих си дупка на пръста, кръвчицата веднага изтича. Какво означава? Пробил съм био скафандъра и нарушавам системите. Същото ще се получи на най-различните системи. Примера лекаря ще каже, една капчица въздух в кръвоносната система, какво води? Моментална смърт. Да. Защо? Защото помпата не може да работи. Една е течната фаза, която не се свива водата и кръвта, съвсем друго е въздух. Да. Нали? Ние работим и с стихията въздух, ще се спра най-накрая, защото учителя има невероятни неща, които е писал, спомням се, 39-та година. Имаше книжка за дишането, имаше книжка «Давам ви живот». Всеки, който ги е чел, да, знае за какво става въпрос. Там е определено и кои са синовете Божи. Хора, Евера изучаваше последно оратория Христос, която има такава фраза. И синовете Божи помилвани ще бъдат и безсмъртие ще бъде победата. Учителя още тогава говори за безсмъртие. Говори го не с лекция, говори го по съвсем друг начин, с песен, където освен словото, той е вече римувано. Има ритъм, има музика, има вълна, която действа директно върху човешкото тяло. Тази вълна е също лечебна. Във връзка с един друг семинар, който водим в целия свят, се оказа, обаждат се от американски град, където има 200 000 българи. И те вече са с българско самосъзнание, не защото нямат какво да едат, не са устроени така нататък. Губим се. Излъчването на благодатната българска земя, която е уникална. Губим се български език, който е също лечебен. Така от време на време ще си поговорим някои странични неща да ви споменавам. Значи следващите 6 месеца ще направим няколко кръгли маси, както ви казах, тази Академия наука, образование и култура, във връзка с български език. Няколко академии, каквото имат да кажат по въпроса, ще опитат да го кажат. Има уникални българи с уникални разработки за български език, като даже математическа основа на света. Няма да ви споменавам за... Професор Сачев издаде книга от 500 страници. Българите са в основата на световната цивилизация. Прочетете има. Ще видите уникални снимки, неща. Французите много добре. Де Гол го признава това. Се отнасят към нашите неща. Пак една друга така отклонение, може би във връзка с дълголетието. Началото на миналия век българите са били много интересен обект на изследване на цялата европейска научна общност, по своето дълголетие, на първо място в Европа. Защо как? Преди век. Сега сме на последно място. И по детска смъртност от инфаркта и инсулт. Така. А да не говорим и детската смъртност. 100 000 аборта на година. Кажете къде отива тази нация. Не го обсъждаме това, но това е за размисъл на истинските българи, които търсят истина. И естествено търсят себе си.
Защото вече едно убийство, знаете какво води. Целият род се елиминира. На ниво и жена и мъж. Така, иска ми се да минем и малко в конкретно за търсачите на себе си в физическата сфера. Сега, нашия приятел лекаря знае какви са общо взето медицинските системи, които характеризират човек. И един от елементарните постулати е именно това. Смъртта идва през стомаха. И веднага почваме да мислиме как ние можем да изчистиме на физическо, елементарно физическо ниво тази система. Започвайки от кое? Какво влиза в системата? Храненето е свързано с стихията земя. И нашия приятел Петър Ганев музицира какво? Първа глава на Библията, която гласи: давам требата и семената и дървото с плодовете си за храна на человека. Вижте какви понятия. Человек. Какво означава това на български език? Чело, което ще живее век. Колко са тия, които ползват тая храна? Малко са. Е, няма да има. Не 100, не 200 ниво. На практика, следващия момент за безсмъртието също е свързан с най-различните понятия от тази православната религия, известни като грехове. Вече минаваме на малко по-другото ниво. Освен стомаха, само там ще маркираме. Това е един технологически процес, който трябва да се започне отдолу нагоре. Право черво, дебели черва, тънки черва и нагоре храна. Чиста храна. Каква храна приема аз? Чиста, течна, обработена до най-добрия случай 37,5 градуса вода. Защо? Защото се разгледа, да се гледа с атома направо, при кипението. Да, при високите температури всичко живо в храната, ензими и това полезни неща, даже меда, знаете как трябва да се взима? Лъжичката го лапаш. Да. Не в чая при 100 градуса, да. Защото той вече не е жива храна. Да не говорим в подробностите вече на някои от другите вибрационни системи. Черен дроб. Оказва се, че там се трупат всичките неща, свързани с, така да се каже, непонятната за нашия квантов биокомпютър храна, като ГМО. Като най-различни мъзнини, направени от камени въглища. Много вкусни. Нали разбирате? Много вкусни. И какво се получава? Че те всичките неща се трупат в депа, защото организма си казва, аз това ми за мен е непознато, ама утре може да приема някаква информация, да разбере, че това е познато и ще го приложа. И се трупат килограмчета. Колко мислите, че храна изяжда човека в своите години живот? Между 100 и 120 тона. Говорим за нормалния човек. Имаше един приятел шампион, малко така, един лични отклонени ще давам време по борба. Компанийка, един приятел вика, да, ще седнем да изведем по някой кебабче. Един я вика, дай ми 3, един я вика, дай ми 30. И съответно келнерката, нали? Ето ви пак един пример за работа на автопилот. И тя е натрупала опит, че той човек не може да изяде 30 кебабчета и най-добронамерено му каза, ми знаете ли, ако искате да ви ги завия, да си ги занесете вкъщи. Не, той ви каза, ще си ги изям тук. Нали разбирате, ето ви една катастрофална ситуация при взаимодействие между двама души. Нали?
За него това не е проблем, той дига тонове на ден, нали, физическа огромна работа и затова за него нещо нормално и естествено. Говорим обаче за духовно ориентирания човек, който живее по други закони. Вече на него не му трябва физическа храна, защото той не извършва физическа работа. Той работи на душевен план, където там всичко е безкорисно. Там няма пари, няма власт, няма другите стремежи за слава. Нали? И вече се получават съвсем други неща. Така че, черния дроб, е такива парчета съм вадил, моят черния дроб. Има си методики, няма да влизам подробности, това са стотици страници, нали, са известни на някои от вас. Но, на практика, същото се отнася за бъбреците. Елементарен поход може да бъде тази себереализация, пак подчертано, именно минаване на някакви храни, като диня. Яш само 2 месеца диня, ще видиш как. Те е храна и вода, всичко. Изчистваш бъбреците без проблем. Продължаваме нататъка по отношение с храната. Хубаво е да се осмислят и част от тези безлюдни технологии, дадени ни отгоре, където общо взето човек не се намесва със своето елементарно знание за нещата и оставя процесите да бъдат съвсем елементарни и естествени. Примера най-елементарно. Часовника будилник би трябвало да се забрави. Създавайки си своя режим. Аз се буда между 3 и 4 часа сутринта, без никакви будилници, без никакви насилия върху мен. Свеж бода и мога да продължа да работя, след като съм си легнал 1-2 часа. Тоест 2-3 часа са ви предостатъчни, за да имате на разположение 20 и повече часа работа. 10 за себе си и 10 за обществото. При това положение вие може да правите много най-различни неща. И тогава отгоре, който ви следи, защото ние сме водени, няма какво да се лъжим, учителя го е казал. Искате ли да си изтъникаме песента "Аз ще пазя топлината"? Понеже няма цигуларката, но текста го знаете. Аз ще пазя топлината на своето сърце. Тоест връзваме физика с душевност, която дава Божиите блага на моята душа. Божиите блага в най-общия случай са 5-те стихи. Дали ще е въздух, вода и така нататък и така нататък. Но те са трансформирани. Душата им трябва друг вид. И о, Боже наш, Отче наш, не ни въвеждай в изкушение. Тоест, ние сме водени и тези изкушения какво са? Нашите изпитания. И ние или ги взимаме, или не ги взимаме. Или скачаме нагоре като хармонични личности на още по-големи изпитания. И някой казва, бе, аз правя добро и така нататък, и други все по-големи изпитания. Това е нормално, естествено. Да. Трябва да го смислим и това. Така че тази стълбичка на развитието е много важна. Сега, други органи, кои забравиха? Моля? Бъбреци. Споменахме за тях динката, която може да ги изчисти. И така нататък. Целият тракт. Сега, белите дробове са с коя система? Само амфибиите дишат с белите дробове вода. Ние дишаме там въздух. Ще стигнем и до системата въздух. Защото тя е също много важна. Аз ви загадвам, учителя има няколко книги за дишането, а пък да не говорим вече за световните практики и видове дишания. Искаше ми с водата да свършим. Така че, значи, в нас няма вода. Има физиологични течности с най-различни елементи, най-различни хормони, произведени от нашите органи, тъкан, черен дроб и т.н. Желези извътрешка на секреция, щитовидната, диригента на организма,
Ама той команда, ти ще произведеш това, тимуса ще произведе не знам какво. И съответно, тези течности, те фигурират в едни затворени, херметични кръговрати и съответно изпълняват своите функции. Тук вече изниква въпроса. Този автопилот дали ни дава свобода? И второ, рано или късно ние си поставяме въпроса. Можем ли ние да командваме тези автоматизирани системи? Сега само за водата искам да завършим обаче, че на практика може към нея да се прибавят биологично активни вещества, които да са полезни за нашата ефективна себереализация тук и сега. Чувате, че центъра на София вместо 21% кислород има 14%. Защо? Ясно. 2 милиона 3 коли, още толкова хора, всички дишат, замърсяват. Какво означава това? Значи ви трябва кислород. И то какъв? Озон. Атомен. Атомарен. На човека му са нужни две неща. Гликоза и атомарен кислород, за да го оцелява. Знаете, който е в кома, слабо помпа. Но въпросът е друг, не само. Добре, че спомена за маската. Последното изследване на кембриджски професор доказва, че нашата кръв има един от петте окиса на азота. Азотен диоксид. Лекарят ще каже, че това е райски газ. Знаете за какво го използват. Мен пет пъти ме пращаха на моя свят. До последния път ме затвориха дупка 30 см и срязана артерия. Стомаха. Знаете ли какво означава? След 24 часа, понеже на часовника ми се отчиташе и кръвното налягане и пулса, в реанимация. И съответно никой не ти обръща внимание. И викам тук, нито кръв има, нито налягане. И веднага докараха парато. И там, което искаш, ванна болница. Но успях да скочи, значи още има мисия да изпълня. Въпрос е в това, че трябва да се само контролираме и оттам вече можем да излизаме в тези катастрофални ситуации, при които ви казах. Когато нашата система трябва да работи в реален мащаб на времето, да обработва обективно данните и да действа адекватно според променената условия. Същото може да се каже и за нашия биоклиматик. Представете си, сега е плюс 40 градуса, нашия датчик отчита и ние работим какво? Като хладилник. Да. Охлаждаме тялото. Да. След малко обаче става минус. Като излезе вън вече... пещ. А, така. Какъв беше парадокса на Титаник? 1200 души загиват. Повечето от тях парадоксът е, че даже не са замръзнали. Те не са задрани, те просто... Сърцата им се пръскат. Защо? Външният датчик дава, вънка е студено. Помпай, за да топиш организма. Но той не е готов. Те са били хайлайфа, който си е отишъл на разходка. Защото знаете, има моржове, де си седат ледената вода, вода с часове си играят шах, нямат проблеми за оцеляването. Но на тези неподготвени хора сърцата не издържат. Пръскат си толкова. Защото командата я има, но тя вече не работи. В това отношение системата хранене е също много важна. С нея може да приключим сега. Има и друг вариант обаче. Не хранене, а лечебен глад. Има много опит в това отношение. Не само лечебен глад. На практика в даже нашата православна църква има три мрени. Три дена без храна и вода. Всички родове духовни са го правили столетия. Представате ли си тези родови деца? Те вече са подготвени за съвсем други неща. Имат възможността не 30 години могат да не се хранят.
Именно това са светиите, крайна сметка, които имат възможност да пестат енергия. Как мислите, пестим енергия, като не се храним? Движението трябва да се на минимум. В най-общия случай, да. Но на практика говорим за хранене. Значи, археолозите откриват челюсти на хора, сидални зъби. Няма помни, няма такива работи като. Сега се върне на мое, детето на моя братовчетка от Америка. На 7 години 7 пломби. Ставете си. Обаче челюстта и зъбите са толкова износени, че не е останал зъб от дъвкане. Да. Представете ли си каква енергия е сложил той човек само за да мели храната? След това изниква въпроса вече за храносмилането. Но този компютър трябва да види какъв е химикала. Пък ако е киселина да подаде основа и така нататък, червен дроб, знаете, че е невероятна химическа лаборатория и съответно да го преработи. Е да, но за това си искат много енергия. При храненето 95% от потенциала на човешкото организъм отива за реализиране на тази храна. Едни пържени яйца се дъвчат и храносмилат 12 часа. Едно сокче от... Аз си правя ябълки, моркови, например, когато има. След 5 минути, вече те са готови. И една от методиките и технологиите, пак подчертавам, това са качествено различни неща, дава възможност, последствие, да разрежеш, да мине само на вода. Ако някой от вас е гледал филма пък, началото без светлина, даже го имам на флашка, ако представлява интерес за някой, може да го направим даже кинолектория, ако представлява интерес. И там ще видите учени, лекар, немец, 4 години не се храни. Прави изследвания в две лаборатории, в Германия и в Чехия. Слънце, тук идва слънцеядката, от енергията направо от слънце. Това е друга история. Значи, това е индийската методика да. На джайнистите. Да, идва тук. Той два пъти идва в България и в София беше в музея на хората. Поканихме също и Джаз Мухин, има ги филмите на английски и на български са, може да ги видите, това е отклонение, нали? Но независимо от това, това са различни степени. Докато тя вече говори за единно съзнание. Там нещата са малко духовни. Така както и да е, въпросът е в това, че на ехографа вие може да видите как причистената от бъбреците вода, вместо да се изхвърли от организма, директно попада в тялото и се върти. А, да, да, нямаш нужда. Както аквалангите вече почнаха да ги правят. Въздуха не се изхвърлява. Водата рециклира си, трябва да се види и се жлъзва. В космоса така. В космоса е също. Те не могат да си позволят лукса да тонове да качват. Един тон е кило злато. Така. По отношение на храносмилането някакъв поглед придобихте. Защо са всичките тези неща важни? Защото в това ускорено време, което ни се поднася от Вселената, не знам дали ви прави впечатление, че нашият биологичен часовник изостава. И при това положение, ако вие някога сте се движили съвсем нормално, минавали сте някакви километри за определено време. Ако древните римляни са правили 10 000 крачки, нали? Това е бил техен закон, да се движат. На практика, сега вече тези крачки са повече. Темпото вече не е само ходене, тя трябва и да потичваш, за да се впишеш. И когато си задал задачата на квантовото нулево поле, че искаш да стигнеш някъде, то ти нарежда маршрута. Но ако ти се движи със своята скорост, вече забавена, нали? Само ще видиш опашката на метрото или влака или автобуса. Нали? И това много пъти ми се е случило и на мене, защото се оказа, че ние се разминаваме във време и пространство. А можем да работим и с тях. Така, по отношение на физическото тяло, коя друга система? Да, разбира се. Извинявайте, стойка само на няма никакъв проблем.
Пази, може ли позора? Ами не, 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 преместе се, Таня. А не, преместе се. Позора ти се премести. Защото сте мокро до дъжда и усети течение. Сега. Следващата система е много интересна. Също казахме сърдечно-съдовата система с нейните пак циклични действия. Там има редица параметри. Пулс, кръвно налягане. Може да го пуснете някой, който се интересува от тия параметри на сила, здраве, човек, живот, съответно и конкретни стойности и средната стойност, как може да ви бъде полезна като програма за ежедневно действие. А такива, ви казах, са вече 320 тестове. В сайта Съзнателна еволюция може да ги намерите. Което е много голямо на организма, кислород, хранителни неща и така нататък. Казахме какво трябва да бъде храната, изпяхме го даже майче. И на практика продължаваме с обратния ефект. Най-различните отделителни системи. Съответно, има система, която чисти организма от отпадъчните вещества. Те, за разлика от сърдечно-съдовата система, обаче тя може и да не работи. Спре ли сърцето? От медицинска гледна точка се счита, че е смърт. Докато другите системи могат да доведат до натрупване на най-различни шлаки, течности и така нататък. Брат, извинявай, имаш много малко време, аз много държа да чуя за музиката и това точно който беше темата там. Да. Добре, за музиката, най-вече за вибрациите искам да кажа. Каквото искаш. Тези песни на учителя са нещо уникално, като образователна система, която дава възможност ние по съвсем друг начин да контактуваме с аудиторията. Първо, излъчвайки. Не само слово. Стихът е вече мерено слово. Втория момент, излъчвайки честоти са строго определени нива. Вече песента става лечена. И във връзка с здравето, искам да подчертая, даже вчера изпяхме коя песен. Аз ще се подмладя. Тя няма възможност да я пеем, но всеки от вас я знае. Нали? Също има песни, които дават възможност за работа с природните стихии. Студът всичко дава. Нали? Там са чистоти, които са важни за нас. Какво е характерно за музиката въобще и звуковите вълни? Че ние можем тях да ги използваме като енергия, като храна. Та е част от хляба небесен, за който ние се молиме също. 30% от излъчената от нас енергия като певци остава в нашите клетки, тъкани, органи. 30%, знаете ли какво означава? Огромно пестене на енергия, която директно влиза в тебе. И ако тя е хармонична, нали, не говорим за дисонансните, разрушителните, защото има и такива песни, псовните са също, знаете какво. И гледам децата тука, един си позволяваше да им разправя глупости, което е недопустимо от лапаците. Така че, на практика, всичките тези неща са много важни, като звуковата честота от 20 до 20 000 херца. Тези честоти директно влизат в нас. И всяка наша клетка, какво е? Генератор на енергия. Аз преди това казах, автономна система. Какво означава автономна система? Сама се зарежда с енергия. Разбирате ли? И оттам се получава, че ние можем да действаме и на ниво клетки с вълновите
явления на музиката, с материалните явления на храненето, което може да бъде най-различно. Подчертах ви течната жива храна, която е много лесно асимилируема и може да спеси загуба на енергия. Така нареченият баланс на енергия е много важен. Ние на практика се раздаваме много. Сега тук малко мога да се разграничи реализацията на мъжете и жените. Общо взето, докато мъжът е работещ на високите нива, той обикновено може да върши една работа. Концентрирано, ясно, точно и я свършва. Жената може да върши по няколко работи. Това е обусловено от нейното земно реализиране. Нали? Няма да влизам подробности и оттам вече трябва всеки от половете да си знае своите възможности, своите конкретни оптимални реализации. Защото се оказва, че нали, ти можеш всичко. Обаче дали е най-доброто, дали е може да дадеш най-много от своята реализация, това е друг въпрос. Относно физическото тяло, пак ми се щеше да завършиме, значи казахме черния дроб, може да изхвърлите огромните количества натрупани в него маси, които са неразпознати като храна в родовия опит, е хилядолетие на нашия организъм. Защото ние си говорихме за тия неща, ние ги имаме. Нашия гръбначен стълб е именно точно това. Антената, която може да разшифрова информацията. Само че никой не работи с него и знаете какъв вид има, колко е гъвкав и колко може да се настрои към съответните вълни. Така че следващия момент по отношение на коя система се спреме. Биоклиматика го споменахме, дихателната система. Учителят има цяла книжка. Дишането се казва. От 39-та година са уния буквички етата, които се оказва, че ние може да ги възприемем по съвсем друг начин. Даже и Мелхиседек, когато идва, издаде една книжка и дава примери за експерименти. Дават на дечицата книжка да я подържат 5 минути. Не я разпарат, да читат книжка. И след това могат директно да възпроизвеждат страница по страница. Представете ли си какви възможности имат тези деца за вълнови взаимодействия с информация. Нещо се беше споменало, че български манастири се обработват такива деца, не можа да открие такъв. Той го цитира в него. Така че в този свят, той си е физически, независимо от това, защото това са вълнови въздействия. Но, независимо от това, се работи много. Световен мащаб има невероятни постижения. Сега, чистене на финния свят. Това понятие е известно в една или друга степен от науката. Това е душевния свят. Там са информационните масиви на човека. В общи линии, децата до 6-7 годишна възраст, като компютърчите работят с командите какво? Copy-paste. Нали, ясно ви, копиране на околната действителност. Имат огромни обеми информация, които постепенно напълват. Джон Лок, знаете какво беше казал. Човешкото съзнание е табула раза. Може да пишеш върху него. С всичките му възможности. Въпрос е, какво ще прочетат тия деца? Едно учещина. Къщи. На улицата ще го научат на друго, в училището ще го научат на трето, нали разбирате? И вече оттам почват противоречия. Още повече не е бил прав. Говорим за това. А общо взето до някъде е прав, ще ви кажа и защо. Защото тези огромни обеми информация се само контролират. Диспенса, той е много интересен учен, няма да влизаме подробности, не знам дали ви е интересен обаче. Той следва мозък. И аз като инженер си мислих, че всичко това е все пак вълново явление. Оказва, че е физико-химия. Паметта е химично съединение, което седи там някъде.
създадено за светлинна скорост. И оттам вече то като материя излъчва вълни и тези вълни вече могат да се уменят, телеявления и така нататък и така нататък. Това са най-последните изследвания. Неща. Ангелът държи нашата памет. Индивидуалният ангел държи нашата памет. Това е вече другото въздействие. Говорим на ниво човек. Това е ниво човек. Не точно елементарното физиологично ниво човек. Разбира, аз затова ви казах. Херметични системи, където се въртат нещата. Нали разбирате? А мозъкът е още по. Това е химично среде и седи там твоя мозък. Ако включат електро, веднага ще го видят какво е. Разбирате? Това е на материалистичната наука, така е, да. Не, няма как да не пренебрегнем, защото това си е наука. Нали? А другия момент вече е сега на ниво фин свят. Това са трите вида неща, с които ние трябва да се справим. Негативните програми на ниво. Страх на ниво. Обиди на ниво грехове. Сега това са огромни обемни информации, които ако седнем само да изброяваме страховете, в една от нашата медитация ги бях преволил към 300 страхове. Да не говорим за греховете, да не говорим за обидите, защото пък най-вече в реалния мащаб на времето. Някой ти настъпил в метрото, ти му удреш един юрок и почва старозаветната история зъб за зъб, нали разбирате? Да. Yeah. Неща, които ние трябва постепенно да елиминираме и да бъдем, къде пак повтарям, в нулевото поле, където са нашите възможности, квантови възможности, подчертавам, за вертикална еволюция. Иначе ще се въртиме в хоризонталната област, ще си правиме, каквито искаш, материални неща, но няма да можем да скочим нагоре. Ако не изчистим финния свят, ние въобще не можем да говорим за сътворци на Твореца. Нали разбирате? Няма да имаме чист канал на връзка, права и обратно. Ще чуваме или шумове, или странични команди от ниски нива, които ще ни използват като марионетки, да си играят с нас. Чистата информация е Божество. И тя пак подчертавам именно с числа, символи. Постоянно ни подсказва. Оня ден имах такъв личен проблем. Бързахме там да направим една работа. Искахме едно сърф училище да направим. Трябваше няколко неща да свърша. Две машини отказах. Тифлекса и бог машина. Това трябваше да ни даде, че въобще тая работа не трябва да се продължава. Е да, обаче аз си продължих и си загуби време. Можеха да го спра на време. Така, даже и малко си цъфнах. Не си загубил пръстите. Не можах да го загуба, да. Но е 5 см до. Така че в това отношение... То за обицален обход. Моля? За обицален обход. Не само, напротив, точно това. Трябва да следиме тези символи, сигнали, които ни ги дават, да, за да можем. Ама, ти бързаш, ти метиш на съвсем друга вълна, разбираш ли? Това е затормозен си, защото те чакват още други 10 задачи. Раздаваме си от там, нямаш енергия. Ти казвам за елементарни неща. Теломерите да си направим, за да живеем дълго. Те се стават все по-къси. Там този е верен. Така, дишане. Стигнахме до дишането, за мен е най-важният момент, който и учителят го е подчертал. Системите за дишане са много най-различни, от хилядолетия известни, дали сме ги на индийците преди 6000 години, освен това и в момента са разработени десетки, има томове по въпроса за дишането. Аз маркирах кислородното дишане като аеробно дишане, известно медицината, науката и така нататък. Сега чета една публикация, открити от Леонардо да Винчи преди много векове орган стомаха, има неизвестно предназначение за медицината и оказа се по всяка вероятност, това е част от анаеробното дишане, което не е кислородно.
Експерименти има. Много най-различни хората. Ги заливат по земята и излизат години. Други седат под водата. Пак са си живи. И така нататък. Тоест имаме неограничени възможности. Но само нашето аеробно дишане е достатъчно като процес на чистене на организма. По този начин ние имаме възможност да поемеме част от хляба небесен, както е в нашата молитва на учителя. Праната да кажем, някой казва, чи, ки, какви ли не други имена има в хилядолетията, нали? Нищо ново ще кажете, но се оказва, че тази окръжаваща ни среда, като бих казал извънземно същество за тази планета, е недостатъчна с параметрите си на кислород. Монаха Люпели, още от преди 5-6 века, доказва, че кислорода е недостатъчен. И затова са разработени всичките тези технологии. Като почнете от съзнателно дишане на човека и се мине вече с технократски решения. Имаш озонатор, натискаш бутончето и атомарният кислород почва да ти идва. Най? Добре, да, много модерна. Ти си продължала да си работи? Не, но си даваш се да си купувам. И аз го имам. Така че нямаш, да кажем, нещо си, нямаш слънце, пускаш си съответното, което ти трябва, или нямаш другите иони, пускаш ионизатора. Нали? Тоест технократски решенията са в една или друга степен решени, за да могат да помогнат на организма да си създаде оптималната среда за оцеляване. Така че дишането е важен момент. Искам да се спра над един от критериите за самоконтрол. Аз ви подчертах, нашите автоматизирани системи са с възможност за самоконтрол, включително и ние сами да кажем какво е нашето моментно състояние в дадени етапи. Значи има един професор доктор Бутейко, който дава една табличка с 10 графички, аз я бях позволил да сложа само за средното ниво на хора, които имат претенции, че имат нормално здравословно състояние. Ще я споделя с вас, ако не възразявате. Много елементарно. Може би запознати ли сте с това? Имате ли астми? А? Астми ли кога? Не само астми, много други неща, но въпросът е, че това е изпитано. Той към 13 000 експерименти прави с хора. След това опуска в мрежата на здравоопазването. След това всичко това изчезва, защото има други съобщения, стратегически. Но въпросът е в другото, че на практика това работа. И всеки от вас по елементарен път може да си направи този самоанализ. Малко ще влеза подробности на тази система за автоматичен контрол на дишането. Имаме 4 фази. Поемане на въздух, и задържане, издишане и пак възможност за задържане. От тези 4 фази автоматизирано се командва коя? Дишането. Дишването. Точно така. При това какво се получава? Автоматизирано ли се командва, колега се командва? Си поговорим след малко, ще видите, че не е така. Като медик, вие първо знаете, че освен въздуха, който ние употребяваме в ежедневното дишане, издишиш и казваш, аз съм издишал. Но мога да издишам още. Мога още. Говоря е издишване. Към 7-800 мл имаме въздух остатъчен. Но не го обсъждаме този въпрос. Идеята на Бутейко е следната. Издишали сме. И задържаме въздуха. Пред нас е хронометъра. Засичаш. 5-10-20 секунди, нормално човека до 30 секунди издържа при това първо издишване. И какво? Автоматизираната система му подава порив за вдишане, братко. Дишай! Ти казваш, не, аз съм господар. Аз командвам тази автоматизирана система. Това вече започва волевото дишане.
това е автоматизираното. Както ви казах за информационния обмен в реален мащаб на времето и другото, същото се получава и тук. Мога ли веднага да те задам въпрос? Да. Защо учителя не ни дава да задържим и дишането, след като сме издишали? Аз съм това да не правим никога. Долното дишане е отмерено на това. Тай, не можеш, моля се съм. Сега, тук има два качествено различни момента. Тук не говориме за методика на дишане, а говориме за методика за самоконтрол. Виждате за какво става въпрос? Ти сам на себе си в даден момент се определиш нещо. Ще засечеш секунда. Не е нужно 24 часа на ден да го кажеш. Нали разбираш? Аз разбирам упражнението се дишане за всичко нещо. Не са. Ние не ги правим 24 часа, ние дишаме съзнателно 10 минути, 10 минути на обяд и на вечер. Не говориме за методики на дишането, говориме за самоконтрол на моментното ти здравословно състояние. И ако ти засечеш, че имаш според бутейко 120 секунди задържане на дишането при издишан въздух, където имаш двете фази, както казах. Едната караш на резервите на организма, второто е волевото, което е вече какво? Това е другото дишане. Нашата система е винаги дублирана. Имаш по две системи, които те защитават. Да. Нямаш кислород, минаваш, значи, аеробно дишане, въздушно дишане, минаваш на другата система. Затова има друго дишане. Сега някои го наричат позитронно, някои го наричат друго, защото науката не знае за какво става въпрос. Но не го обсъждаме. Важното е, че то може да бъде два пъти по-голямо от първото автоматизираното. И може да се командва. И може да стигнеш до понятие на дишане. Не го обсъждаме. Добре, ако обичаш да ми обясниш това, което те питах, защото не е ясно на мен. Пак повтарям. Кажи. Това не е методика за дишане. А това е методика за самоконтрол на твоето ниво на здравословно състояние. Да. Дишането е не е само цел, то е методика, но има някаква цел. Защо не ни е казал, примерно, да задържаме, за да добием контрол, примерно? Защото въобще не е ставало въпрос за самоконтрол. Ами за какво е ставало въпрос? Той е само цел. Аз бутейко съм го чел много и не мога да го промеза. Той го питам. За първи път виждам човек, който да може да се говоря с него за това. Това е японското дишане е тръгнало от това. Ма не само, те са много, да. Ти знаеш, че не е препоръчително да се държа въздух, след като вижда. Се издиша. Да. Аз се опитах да обясня, че по този начин, спирайки канала на кислородно дишане, ти развиваш другото дишане. Не кислородно. Анаеробно. Прочети го, има го в медицината. Въпросът е в другото. Той, както спомена, тук има други методики. Не говорим за методики на дишане. И по този начин човек може да си направи за себе си представа какви са неговите резерви, колко се е развил и така нататък. Самоанализ. Целта на самоконтрола е самоанализиране. Точно това е. Да, имаме още 10 минути. Да. Добре. Сега. Ми за пеене говорим. Е, 10 минути. А за пеенето, пеенето беше в честотите. С честотите исках да дойде и нашата приятелка с цигулката, но явно тя си замина за това. Не можахме да го реализираме като форма. Но по отношение, значи, следващия момент, движение за търсача на себе си е абсолютно важно това понятие. Има най-различните движения, аз ви загатнах, като почнете от най-елементарното, ходене 10 000 крачки, минете през скромно бягане, не е нужно да се поставят световни рекорди. Но важното е да има движение. При това положение свиващите се мускули подобряват кръвообращението и науката не може да обясни как едно сърчице може да даде тия хиляди литри на ден кръв. Но това е именно една много интересна система, която и технологически е неизвестно как работи, но работи.
живи са хората. Нали? Така че това движение в някой обаче и в учително. Няма да се спирам на панеритмията, за всички е известно, че това е движението. Няма да се спирам на айкидото, загатнах ви, че те хора с най-голяма почет към учителя и към българите, занимаващи се с духовните практики на учителя, всяка година идват при нас и споделят информация по въпросите. Те са окултисти също на много висока класа. Те работят с торсионните полета. Всичките тия кати не са случайни неща. И вече който иска да придобие гъвкавост на организма, там загревката е 5-6 кълба напред. Колко от нас ги правят? Нали разбирате за какво става въпрос? Изникват и вече и другите въпроси по отношение теглото на човека. Поне моето впечатление е, че би трябвало, значи в първите 4 фази на развитието на човека по 7 години. До 7, 14, 21, 28 години, които съм ги кръстил младенци, те придобиват вече някакъв завършен физически статус. И при това положение те имат някакви също параметри, включително и тегло. Тегло на тялото, не? На физическото тяло. И за мен е голямо удоволствие да работя и с тези, които са завършили вече четвъртия цикъл по 21 години, над 70 години. И там после получавам. Голяма част от теглото не е на младенческата възраст. И аз така си направих този експеримент да хвърля 30 килограма в моите към 90. Сега съм 67 и се чувствам много добре. Тоест, по този начин, коленчето, което според една от поговорките е паметник на загинал герой, нали разбирате? Там няма коремно дишане, тия ребра трябва да се дигнат нагоре, за да се появи другото дишане, за което ставаше въпрос. Когато нямаш нужда да дишаш кислород, да дишаш чиста енергия. И тогава почват феномените вече, че нямаш нужда да изхвърляш тия стотина тона храна, която ти е излишна, защото ако тя ти беше нужна, щеше да си я натрупа материално. Да, има връзка, това дишане. Казах чиста енергия. Там. С хранене. Значи може... всъщност е хранене. Естествено, че дишането е хранене, но има и други начини. И музиката е хранене, и чувствата са хранене, обмена на емоции. Нали? И много е важно каква среда ние ще си създадем. Какво окръжение от хора, които съответно или ще ни жигат нагоре, или ще бъдат вампири, които ще смучат енергия, емоции, информация. Защото има и такива. Директно ти бъркат мозък и важно каквото има. Така че има и в айкидото методи, при които можем да освобождаваме програми в ДНК. Представете си докъде стигат нещата. И не само в айкидото. И в Дао ги има. Известни са нещата. Бяха направили един семинар по прано сияние. Тоест, праната вече може да излезе във вид на ореола на сърците, да я виждат една или друга степен. Тоест, ти си зареден с енергия. И там също имаше възможности, при които вече ти можеш да регенерираш тъканите, клетките. Този Джо Диспенса, който издаде една книжка във връзка с човешкия мозък, по изпитание му предлага отгоре. Катастрофа, при която той е с начупен гръбнак, ръце, крака, всичко натрошено. Но той знае методите, знае за какво става въпрос. За 9 месеца той се само регенерира. Разбирате ли за какво става въпрос? Чрез? С неговите методи. Той е учен. Той знае за какво. По принцип, науката е известна. Доста заваля. Заваля. Не бойте се, деца. Много хубаво. Ох, колко да е хубаво. Да и за тия, които са на по-натка. Кога се тръгна да му са ни гиши? Не са твърка за плодни.
Сега. Понеже споменахте това, даже в медицината известно, че стомашните клетки колко време, за колко време се да стомаха? Значите, не? Колко време какво? Се да стомаха и се регенерира. 7 дена. Костните клетки, които са най-дълго трайни, не знаете, след хилядолетия откриват костите на хората. След 6 месеца няма нито една от старите клетки. Всичко е сменено. Разбирате ли? И ако ние имаме възможност да дадем енергия на нашия квантов компютър да управлява този процес, той го управлява хилядолетия. Но сега няма тая възможност, защото не се раздаваме на древно. Нали? А пък да не говорим, че никой не ни учи на методики и технологии. Там това се качествено различни неща. Защото ти можеш да вкараш енергии с зеления лазер, можеш и с слънцето, можеш и какво ли не още. Нали? За дишане не говорим, това е най-елементарно известно. И оттам тръгва една много интересна система от неща. Сега, по отношение работата с жлезите, с вътрешна секреция, рептилния мозък, имунна система, няма да влизам подробно.